Младежът получи условна присъда 10 месеца лишаване от свобода, чието изпълнение е отложено за срок от 3 години. Съдът постанови още Жечев да търпи обществено порицание и да му бъде отнет компютъра. Създаденото във Фейсбук събитие Клане на цигани било илюстрирано със снимка, на която се виждала ръка, държаща нож. Към нея бил изписан призив на оръжие и покана за събиране същата вечер между 19 и 22 часа пред Козирката във Варна. Повдигнатото обвинение спрямо Слав Жечев беше за това, че чрез електронни информационни системи проповядвал и подбуждал към насилие и омраза, основани на етническа принадлежност. Оказа се, че 23-годишният варненец е вторият човек в страната с подобна присъда. Първият е Волен Сидеров.